Здравейте, ето че пак сте с мен. Сега ще направим столче за кукли. Ето ги материалите. Значи рока от тоалетна хартия, някакво цветно листче и малко картон. Така, ще започна с столчето. Така, с ролката и това и картона ще направим ето така за такова облегалка. Така, нека да го залепя с тиксо. Така. Не, извинете. Първо трябва да ги облепиме с цветен лист. Така, аз ще го облепя и ще ви покажа какво се получи. Така, ето вече ги облепих. Ето. Така. Така, сега ще ги залепя ето така. Опа. Ето така. Така. Я ще го оправя. Така, ето вече съм го влепила. И отвътре трябва да го напълним с памук или с друго, но аз в момента нямам памук, така че ще видя с какво по-нататък. Така, за да не се вижда тиксото, което е влепено, сложете, сложете още две или едно, ето така, и да не се вижда отзад това, сложете тиксо. Ето, вече го облепих, да не се вижда тиксото въобще. И отвътре ето тук. Така. А сега ще го напълним с нещо, ама аз нямам, затова ще го оставя. За някой, ще взема от някой нещо, тиксо или памук и ще го напълня. Добре. Ето, напълних го с не памук, а става и с плик. Сега ще... Добре, благодаря, че пак ме гледахте. Харесвайте, коментирайте и дано да ви хареса. Ето, така се получи. Столчето идеално е за голяма кукла. И... Опа! Дано да ви хареса пак. Чао!